Вие сте с Hotspot, при мен има една прекрасна млада двойка, нали? Не. Шегувам се, как се казвате? Ники. Семира. Още поздравите днес. Всички пичове на НДК, на Съветска, на Дамол, цялата компания. Добре. Ти? Тебе. И аз те поздравявам. Мерси. Коя песен? Доктор Тюми. Добре, кажете сега, вие защо не сте гадже, че това е прекрасно момиче, виж колко е красива, не искаш да ти стане гадже? Може, не знам. Може. Зависи ако изтрезнея. Ако изтрезнееш? Да. Защо, ти пиян ли си? Мъничко, ама за здраве. Да. Кока-кола, какво да се прави? Да, така е. Като ставам въпрос за Кока-кола, ще ходите ли на Кока-кола Happy Energy Tour? Да, всяка година ходя и пак ще продължа. Добре, ти? Да, и аз. Кой искате да видите най-много на сцената там? Juicy J и Wiz Khalifa. Може, ще ти предложа нещо по-добро, дори. Сигурен съм, че си много доволен. Не, искам 100 кила да вие задължително явката. Чакай, сега. Нещо по-яко. Конър Мейнард. Не, мерси. Харесваш го, нали? Не. Много, не се прави. Знам, че си му фен. Трябва, не. Кажи ти. Ами да. Какво да? Аз съм му фенка.